И какво става, хора? Днеска играем Майнкрафт. Можете да видите в кой сервер играе. Казва се Pika Network. Просто напишете в... Просто напишете в Google Pika Network и ще ви излезе. Само да се регистрирам. Така. И започваме. Понеже има най-много хора в Skywars, ще играем Skywars. Аз избирам 1.8, защото аз там обикновено играя, така че ако и вие играете тук, влезте в 1.7.1.8 и може да ме намерите. Още нямам 150 точки. Надявам се да се оправи YouTube, защото напоследък са го развалили и имам ужасна светлина. Още ли я имам? Нямам ли я? Не знам. Май я имам. Сигурно я имам. Аз съм почнала. Пък. Добре, диамантен и гащи и шапка. Това не е никак зле. Диамантен честплейт още по-не е зле. Още е, че имам голд меч. Това никак не е добре. Трябваше да имам с какво се защитавам. Поне честплейта ще ме защитава. Смятам да ръшкам към средата, за да намеря най-хубавите айтъмки. Ох. Малко лагна. Мале, ще да се изфрекат пълен изрод. Хайде. Добре. По-хубаво от голд меч. Не. Нищо. Аре, дай нещо хубаво е. Не моля се, е. Хайра меч, слава богу. Лък, стрели. Дай си ми лъка. Разменяме ги. Пелички, даманти, но чейпъл. Добре, това изобщо не е зле. Някой тук. Има някой. Тим. Шугувам се. Няма провален клипа с тимове. Добре, почти фул даймонд броня. Аз имам перли в инвентара. Ела, писо, ела. Ела. Нищо няма ти сторя. Не си познал, момче. Не си познал. Хареса ли ти тази стреличка в главата? Някой? Никой. Лекичко и го чакаме. Ето там горе. Ня. Аре да ела писо. Лагна. Много убих. Аз много лоша. Изяждам ноча и пълката да ни дойде някой да ме спука. И така да видим какво може да сме. Nope. Ето това. Диамантен меч никога няма го откажа. Вие бихте ли го отказали? Аз не. Ваш си проблем. Изхвърли го той. Пада фалата. Колко сме? 3. Охо. Само да тук поемам големи рискове. Винаги съм фейлова, не знам как се произнася, забравих на последните скокове, но не. Добре, едно физма, не. Поне нищо. Тук. Защо няма никой човек? Връщам се на средата и намирам още една стрендка. Няма да я откажа никога. Ама бих искала ябълки. които няма да намеря. Намерих.
И... Добре. Извинете за това прекъсване. Извинете за това прекъсване. Охо-хо! Здравей, май френд! Няма да ме спукаш! Няма да ме спукаш! Бихме! Виждате Camellia has won the map. Няма да играя повече, защото в момента нямам време. Ако се е получил добре клипа, може да го кача. Дайте лайк. Струшете лайк бутона. Абонирайте се, ако още не сте се абонирали. И до скоро! Тун-тун-тун.